взехте? Малко е скучно, че сме шестима. Ма те пък са много силни. Ясно, май няма да ви падаме. Време е за атомчета. Михи, ние станахме много, бе. Станахме вече 7-8 човека. Не мога да уча нищо. Ето. Един съм махна. Сега пак сме 6. 4 на 2. О, то го убих. 10 кила. 106 точки. О, стелята заразвам. Не си неважен. Четири на един. Мисля да очаквам синич, ама не. 4 на 0 вече. Не. 4 червени. Не. Да, вече. Вече сме 3 червени и 0 сини. Да взема да изляза от това. Влезе един синиес. Трябва да идват още повече играчи. Че и 5 квадрата то. И то мамут. То мам го знам. Отдавна не бях играл с него. Мам 2022. Охо, мамут и рикошет. Апгрейднат. Поне така. Не е апгрейднат. Ама той има шафт апгрейднат. Аз много път съм играл с него. Ето те. Не можа да го удара. То мама обаче не ме помня. Още един. Вой... Тича със силния Саша Коме. Апгрейднат Хънтър и Твинс. И някакъвто и да е Хънтър. На М4 Хънтър. Тоест М3. Знам, ама не се обръща. Невероятна стабилност има после. Майко, че само да ги видиш как играят. Откъде тако. Майко, паднах. 3 на 3 вече. И те са с кара. Майко, трябва някой да дойде на помощ. Те са много добри, те много хубаво играят. Бягай, че ме бият заради тебе. Тебе никога не съм те виждал. Кой видя? Страх ли тебе? Смешен.
Няма страх тук. Да. И ползвам атомчета. W. Кола ли? Ай, научим се да го тръпим. То мам. Мам загубеняк. Чай се крия за тебе. Не, дай аптечката. Моля се. Мерси. Добър човек си, даде ми аптечката този. Ке паса загубеняк. Уно дос. Убихте. И мене. 12 кила 6 пъти съм отрепали и един път съм ползвала дабали. Ма тук май Том се струва, че е българин. И е Валера. Мисля, че съм играл с него, но не съм сигурен. Че му стрелите? Там е бе. Не можа да го тръпя. Нос ми малко и е скучно. Тук за един кристал се блъскат 300 човека. Бих. Взема да се отказвам от този мап. Махам се. Тук няма никаква надежда. Седвам. Тук съм. Заехал. Сега ще чакам да вляза. Влизам. Влязах. Давай яд. Сега ще кажа. В Кари плюс кач новичкам. Невероятен е Тома. Много